Стажантската програма е разделена на два панела, като тази година практическото обучение започва с спецификите на гражданското право, което по-често се прилага в реалния живот. За практическата част са включени двама районни съдии и трима адвокати. Стажантите са разделени в три екипа, като всеки от тях работи по три казуса. Наемател и наемодател имат спор. Наемателя в един момент спира да си плаща наем. Спира да си плаща тока, водата и парното. И какво трябва да направи наемодателя, наемателя? Казус номер 2. Предварителен договор за покупко-продажба. Ще искаме да отнесете към съда този предварителен договор. Допълнително ще поясним дали кандидат-продавач или купувач ще го отнесат към съда, да бъде обявен договор за окончателен. Последния казус е развод с родителски права, тъй като нещата са много сложни между съпрузите, ще искаме и да поискате от съда да ви определи привременни мерки по отношение на родените от брака деца. Менторите посъветваха своите стажанти да не се притесняват да експериментират. Дори когато грешите, по-добре е да експериментирате, ще научите нещо, отколкото да забавяте нещата с цел да изготвите перфектната искова молба, съвършеното решение и така нататък. Да направим най-красивата, най-адекватна, в същото време и най-грешна искова молба, за да има какво да направи ответника и респективно съда, който да коригира всяка една грешка. И се радвам, че сте се включили в тази програма, за да можем заедно да навлезем в дебрите на материалното и процесуалното право. В тази годишната стажантска програма на районния съд във Враца участват 9 бъдещи юристи. Те са убедени, че обучението ще им бъде полезно. Смятам, че ще придобием много така практически насочени умения, тъй като е различно от теорията, от практиката и всъщност това би ни било полезно да видим как се случват в действителност нещата в съдебната зала. Афинитета ми е към наказателното право, обаче гражданския процес ми е много интересен, така че може би програмата ще ми помогне да се ориентирам. Може да получим доста знания от истински професионалисти и вече да се ориентираме в коя насока да продължим. Сигурна в успеха на участниците е и съдия Вероника Бозова, ръководител на стажантската програма. Групата ми се струва за сега ентусиазирана, леко плаха, но смятам, че ще се справи и вярвам, че ще бъде добре екипа, с който ще работи и въобще казусите, които са подбрани, са интересни. Смятам, че ще им бъде изключително полезно. Обучението по гражданско право ще продължи 5 седмици, след което студентите ще придобият практически знания в наказателната материя.